Това, уважаеми приятели, е резултата след 4 дни на засаждането. Като моите растения са стояли повече от една седмица без да са били в земята под изключително голям стрес. Въпреки това, точно това ги стимулира, като имат почва, като имат хранителни вещества, да си пуснат горните корени. Ето това е доказателството. Това е около 30 и повече 40 см, защото и по-нагоре има. Това растение беше пречупено, се наложи да го извадя, но е хубав пример да ви покажа, че това, което правя, има смисъл, че е правилно да го правите така и ето това е ефекта. Така изграждате едно много по-силно растение, много по-устойчиво, много по-здраво, много по-лесно може да се възстанови, защото има много по-голяма коренова система, дава много повече плод, по-добро качество, защото е нахранено от корените. Растението се храни от корените. Ето. За 4 дни имаше само пъпчици, т.е. зародиш да си пуска корени. Давате му подходящите условия, ето го резултата. Отдолу също. Така че, ако искате ме слушайте, ако искате не ме слушайте. Това е личен ваш избор. Всеки сам преценява за себе си кое е правилно, кое не.